тяхната цел е ние да обеднеем. Аз само знам и съм убедена в това, че еврото не е просто средство за разплащане, а това е средство за контрол. На фона на геополитическата обстановка, при положение, че се водят войни, най-близката от тях е на 500 км от нас, дано да не са прави геоанализаторите, които очакват в най-песимистичните си прогнози въоръжен конфликт в Черно море. На фона на това, което забелязваме като въоръжаване в Румъния, 4-те натовски бази, които се изграждат на територията на България, това означава, че тази страна им е нужна като плацдарм и като територия, която да бъде използвана за това. Между другото, висши функционери на НАТО са казвали, мисля, че дори Марк Рюте го прави, са казвали, са цитирани да казват, че България и Румъния са изключително подходящи за водене на военни действия, защото са големи територии с малко население. И като разглеждаме как българския народ намалява, това е най-бързо намаляващата нация в Европа, как няма производство, икономиката ни е в упадък, имаме застаряващо и болно население, имаме територия, 1/10 от която е покрита от нерегламентирани сметища и въпреки, че сме сезирали Европейската комисия, няма санкции. Виждаме. Потъваме в боклук. Потъваме в боклук и тровим населението си, почвата си, водата си, въздуха си и няма санкции. Виждаме също така лобистки промени, бързи, които създават улеснения за големи частни ВЕИ инвеститори, които експроприират територията ни и се строят масово соларни паркове, ветропаркове върху плодородни земи, как се изсичат гори, как водата ни се разхищава, се влагат пари в напоителни системи, която е една каца без дъно, между другото от много години. Виждаме, че голямата картинка очертава една политика на тотален контрол, в който е нужна територията, а за населението никой просто не го е грижа. Това е